Сляп. Дай да караме вода. Да. Дърпай се отвието случи. Да. Изпуснахте, да, аз докато. Какво е това, бе, деди? Какво е това, бе, деди? Подарък. Да. Сладичко, тебе една кутия ти стига, бе, сладичко, да си щастливо. Ей! Ей, сега, отваряме го така. Ето, бързаме. Мали. А къде са това? Тате, искаш да ги пипкаш ли, тети? И как помага тук вече, а? Трябва ми една ножичка, да, мами. Айде да спираме малко снимките, малко.